Ами, има нещо почти физически трагично в онзи отчаян стремеж да бъдем нужни на всяка цена. Нали, това е онази неуловима тревога, която кара човешкото същество да се подстроява постоянно, да кима утвърдително, да смалява, така да се каже, собственото си присъствие. Да се превръща в сянка. Абсолютно. И най-вече да мълчи точно в моментите, когато всъщност цялата му вътрешна същност направо крещи от несъгласие. Усещането е, в смисъл буквално като да преглъщаш собствения си глас, само и само да не нарушиш нечий чужд комфорт. И знаеш ли, този процес на бавно самозаличаване много често минава под радара, защото хората масово го бъркат с доброта. Да, с някаква дипломатичност. Точно така, с това просто да бъдеш добър човек. Но реално това е един много тих, обаче изключително разрушителен вътрешен конфликт и в основата си той представлява пълен отказ от собствената идентичност, просто в замяна на някаква илюзия за сигурност. Добре, нека разгърнем това. Защото в днешния ни задълбочен анализ се потапяме в една наистина мощна тема. Разполагаме с текст, който стъпва директно върху философията на Карл Юнг и разглежда 9 ключови вътрешни трансформации. Чрез тях човек престава да бъде просто запасен вариант за околните и най-после осъзнава истинската си стойност. Нашата мисия днес е да деконструираме този невидим капан на външното одобрение. Да, и да разберем защо интеграцията на най-тъмните ни страни е толкова важна. Точно. Онова, което наричаме сянката. Защото се оказва, че това е единственият реален път към истинското себеуважение. И това пътешествие в човешката психика е фундаментално. Аз съм напълно съгласна с източника ни тук, че стойността на една личност не е някаква валута. В смисъл, тя не може да бъде купена чрез угодливост. Нали? Унищожава самоуважението. Да, разрушава го отвътре. За да стигнем обаче до изграждането на тази вътрешна стойност, ние първо трябва да анализираме какво точно я руши. А всичко започва именно с този постоянен стремеж да бъдем перфектната декорация в нечий чуж живот. Текстът дефинира истинската сила като способността да знаеш цената си, без изобщо да имаш нужда от външно огледало. Абсолютно. Защото в момента, в който човек излезе пред света и попита «Кой съм аз? Достатъчно добър ли съм?», той автоматично предава ключовете за собствената си реалност на другите. Онова, което е наистина очарователното тук, е еволюционната механика на този процес. В смисъл, човешкия мозък е буквално програмиран да търси принадлежност. Защото в древността отхвърлянето от племето е означавало сигурна смърт. Да, въпрос на физическо оцеляване. Точно така. Но в съвременния свят този инстинкт често мутира в едно такова невротично търсене на признание. Търсенето на това признание е описано в текста като мираж в пустинята. Колкото повече енергия инвестираш в угаждане, толкова повече усещането за значимост се изплъзва. И причината е много проста – угодливостта никога не предизвиква уважение. Никога. Тя поражда единствено пренебрежение и превръща човека в обект за използване. Ами, размишляйте върху тази динамика, в главата ми изникна една много конкретна картина. Каква по-точно? Значи, така наречения удобен човек много прилича на един изключително комфортен, мек диван в чужда сегнивневна. О, това е много добро сравнение. Нали? В смисъл, той е много полезен, на всички им е приятно да се отпуснат на него, върши чудесна работа, вписва се във всеки интериор. Но е напълно лишен от собствена идентичност. Той просто поема формата на този, който седне върху него. Да, буквално се деформира според чуждата тежест. И когато се износи, нали, когато пружините му поддадат от прекалена употреба, или собственика просто реши да смени цветовете в стаята, този диван бива изхвърлен без абсолютно никаква емоция, защото е много лесно заменим. И тук се питам защо обществото толкова често бърка тази липса на граници с някаква висша добродетел. Ами, отговорът е малко циничен, но обществото като колективен организъм винаги приоритизира функцията преди индивидуалността. Системата просто обича удобните хора. Те не създават съпротивление, не задават неудобни въпроси. Да, смазват колената на комуникацията. Точно. Но ако погледнем през призмата на Юнг, поставянето на тази маска на угодника е най-тежкото предателство спрямо истинското лице. Когато човек ампутира части от себе си, за да бъде гладък и удобен,
Той вече не се възприема като жива личност. Губи човешкото в себе си. Губи уважението на другите, а накрая, когато осъзнае какво е допуснал, губи и уважението към самия себе си. Аз бях много впечатлена от това колко точно източника описва тази спирала надолу. Оказва се, че докато си мислиме, че купуваме любов, ние всъщност разпродаваме идентичността си на безценица. И тук идва логичния въпрос. Ако човек намери смелостта да свали тази маска на перфектния угодник, ако откаже да бъде този безформен диван, какво всъщност остава отдолу? Това е ключовия момент. Интеграцията на сянката и радикалната разлика между съвършенство и цялостност. Сянката не е просто метафора. Тя е реална структура в психиката ни. Там съхраняваме всички онези черти, които сме се научили да етикетираме като неприемливи. Говорим за агресията, завистта, егоизма, страховете. Всичко това, което крием от света. Да, всичко, което не се вписва в идеалната картинка. Но проблемът е, че тези отхвърлени части не изчезват, те просто слизат в несъзнаваното и започват тайно да управляват живота ни. И тук става наистина интересно, защото източникът твърди, че светлината и тъмнината не са врагове. А са две крила на една душа. Да, че интеграцията не е някаква епична битка с лошите черти, а тяхното признаване. Но чакай малко, нека да влезем в леко противоречие тук. Слушам те. Искаш да кажеш, че като приема и осъзнаме, че нося в себе си агресия или завист, аз ставам по-притегателен за хората. Това звучи напълно контраинтуитивно. Разбирам защо звучи така. В смисъл, цял живот ни учат, че за да бъдем харесвани, трябва да сме само светлина, алтруизъм, позитивизъм. Как така приемането на нещо грозно ще ме направи по-магнетичен? Ами ако свържем това с по-големата картина, постоянното излъчване на тази така наречена светлина често се усеща от околните като много фалшиво. То изисква огромна енергия за поддържане на фасадата. Съвършенството е илюзия. Илюзия и капан на егото, породен от страха, че ако не сме перфектни, ще бъдем изоставени. Цялостността обаче изисква приемане на пукнатините. Ако си представим сянката като мазе, в което сме хвърляли всичко нежелано, интеграцията не означава да пуснем демоните да вилнеят из къща. Слава Богу. Каква е функцията на тези чувства? Когато човек приеме агресията си, той открива истинска мекота. Защото вече не се страхува от силата си. Точно така. Агресията се трансформира в способност да защитаваш границите си. А когато приемеш завистта, тя отваря път към истинска щедрост, защото ти показва какви са собствените ти потиснати нужди. Това обяснява защо хората, които се опитват да са съвършени, често ни напрягат. Подсъзнателно усещаме тяхната репресирана сянка. Абсолютно. А тези, които са я приели, излъчват едно спокойствие. Те не съдят останалите, защото вече са простили на себе си. И хората несъзнателно усещат това, нали така? При такъв човек е невъзможно да се прилагат манипулации. Невъзможно е, защото той знае точно кой е. Не крие природата си зад фалшив полиран блясък. И това генерира огромно доверие. Съгласен съм. Съвършенството ни прави стерилни, а целостността ни прави човечни. Но нека не си и правим илюзии. Разбирането на сянката е много хубава теория, но то остава само теория, докато не бъде приложено на практика. Изисква се действие. Точно. За да излезем от ролята на угодника, ни трябва радикална промяна. Радикален емоционален скок в начина, по който изпитваме емоциите си и чертаем пътя си спрямо околните. И в психологията на Юнг това се нарича индивидуациона, т.е. ходене по собствен път. Това изисква преминаване към емоционална независимост, да започнеш да живееш от чувство за пълнота, а не от липса. Да, радостта ти да не зависи от чуждо присъствие. И да спрем да се оправдаваме. Да не доказваме правотата си пред онези, които постоянно ни съветват да бъдем като всички останали. Но тук стигаме до един много труден момент. Когато за първи път откажем да сме удобни. Когато спрем да сме онзи диван. Това неминуемо води до самота. Хората си тръгват. Как да се справим с онзи смразяващ страх от отхвърляне, когато за първи път излезем от рамката? Този страх е биологичен, много е силен, но според източника ни, той се преодолява единствено с осъзнаването на едно много важно нещо. Да бъдеш неразбран е просто цената на свободата. Данъкът, който плащаш. Да, и тази самота не е наказание. Тя е свещена самота.
Тя е онова защитено пространство, в което човек най-после може да чуе собствения си глас, без да е заглушаван от чуждите очаквания. Значи не става дума за някакво завинаги откъсване от хората. Не. Този емоционален скок не прави човека студен мизантроп. Напротив, той го превръща в остров на стабилност в един доста хаотичен свят. Защото връзките му вече не се основават на нуждата от спасение. Точно така. Добре, философската рамка е начертана. Осъзнахме капана, демистифицирахме сянката, разбрахме нуждата от свещената самота. Но философията е дълбока, а реалността е всекидневна. Трябва да се приложи на практика. Точно. И така, какво всъщност означава всичко това? Как тези юнгиански концепции се превръщат в конкретни действия? Как реално се спира това търсене на одобрение във вторник сутрин, например? Това е любимият ми въпрос, защото практиката е всичко. Първият и най-важен навик за изграждане на вътрешна опора е умението да казваш «не» без страх. Това е трудно. Много е трудно. Но отказът не е протест или агресия. То е просто естествено продължение на вътрешната ти истина. Когато казваш «не», ти изчистваш обкружението си от онези, които са били наоколо само заради изгода. Тоест, създаваш една турбуленция, която отсява фалшивите приятели. В крайна сметка да кажеш смело «не» на другите, всъщност е най-категоричното «да», което можеш да кажеш на самия себе си. Страхотно казано. И това повдига един много важен въпрос. Въпросът за отговорността и зрялата любов към себе си. Какво по-точно имаш предвид под зряла любов? Защото днес това звучи малко като клише от социалните мрежи. Да, често се бърка с глезене, но тук говорим за нещо много по-дълбоко. Това означава човек да бъде свой собствен подкрепящ родител, а не критик. Да има смелостта да си тръгва от места, където няма уважение. И да се грижи за своите граници. Да си простиш грешките, без да се сриваш. Точно. И трябва да подчертая, че тази зряла любов към себе си не е извинение за егоизъм. Напротив, тя е капацитетът да обичаш другите без страх от загуба на себе си, без да се опитваш да ги контролираш или обвиняваш. Което води и до липсата на нужда да се доказваш постоянно. Абсолютно. Отказът от доказване е третият практически елемент. Значимостта не се изисква. Тя се превръща в следствие от това просто да следваш собствения си път. Невероятно! Нека да обобщим, защото днес преминахме през едни наистина дълбоки води. Направихме едно страхотно пътешествие. Започнахме от капана на това да бъдеш просто удобен. Онази тиха измяна към душата. После преминахме през смелостта да погледнеш собствената си сянка в очите. И да разбереш, че съвършенството е илюзия. Точно така. И накрая завършихме с изграждането на реална емоционална независимост, чрез зряла любов към себе си и умението да поставяш граници. Аз бих добавила само едно нещо тук. Да. Стойността на един човек никога не е награда за положени усилия пред обществото. Тя е вродена даденост. Тя е светлина, която не се нуждае от чужди факли, за да бъде видяна. Страхотно послание. И ако най-истинското ни аз се ражда именно в частите, които най-много ни ужасяват да покажем, нека си замислим за финал. Коя точно неприемлива черта, която в момента се крие дълбоко във вашата сянка, всъщност може да се окаже най-големият все още неизразен източник на лична сила? Нещо, върху което определено си струва да се помисли.